Спортното училище Васил Левски в Кюстендил награди най-добрите си състезатели за тази година. Церемонията се състоява в голямата зала на читалище Братство и бе открита от директорът на училището Любомир Анчев. Той определи изминалата година като трудна за спорта в Кюстендил, но същевременно и като ползотворна по отношение на постигнатите успехи от възпитаниците на учебното заведение. Радостен съм, че за поредна година имаме възможността да излъчим най-добрите спортисти на училището, с които се гордеем, естествено и с техните треньори, защото това е един стимул към децата за по-нататъчно развитие. Надявам се, че голяма част от успехите на България като цяло се дължат на спорта, затова съм изключително горд, че съм ръководител на спортното училище в Кюстендил, което дава възможност и шанс на талантливите деца да се развиват в областта на спорта и да прославят не само града ни, но и страната ни в цял свят. Борецът Димитър Илиев беше избран за спортист номер 1 за 2017 на спортното училище в Кюстендил. Състезателят на спортният клуб Васил Георги Илиеви стана шампион на България при кадетите на държавното първенство в Горна Оряховица и бе част от националният отбор на европейското първенство в Сараево. Димитър Илиев е също така и актуалният носител на златният пояс от международния турнир в памет на Васил и Георги Илиеви. Той наистина заслужава. Той дойде в училището като един малък, неориентиран, скромен. Сега е друг. Сега е истински спортист. И той се казва Димитър Илиев Борба. Подгласници на Димитър Илиев станаха каратиста Валентин Крумов от карате клуб Шурикен и състезателката на спортният клуб по художествена гимнастика Велбъщ Десислава Георгиева. Церемонията по награждаването беше предшествана от културно-музикална програма, подготвена от възпитаниците на учебното заведение. Място в десетката за спортист на годината на спортното училище Васил Левски намериха още Никола Боянов – карате, Цветелин Стоичков – футбол, Ралица Баручийска – борба, Моника Ангелова – борба, Билян Борисов – карате, Антонио Кильо – борба и Иванка Баручийска – борба. Номинации в класацията получиха общо 32 възпитаници на учебното заведение, като 19 от тях бяха отличени и получиха награди за постигнатите през годината резултати.